Здравейте с Посвета и у нас в 9. На този етап няма причини да се затягат мерките срещу коронавируса в страната. Щамът продължава да се разпространява клъстерно, а не дифузно. Това заяви в студиото на Денят започва заместник министъра на здравеопазването доктор Бойко Пенков и допълни, че за сега системата не е претоварена. В страната са определени 8400 легла за пациенти с COVID, а от тях са заети малко над 1200. Доктор Пенков каза още, че до края на годината са осигурени средства за справяне с епидемията. По отношение на противогрипните ваксини стана ясно, че около 15 октомври се очакват 180 000 ваксини, като тази година също е предвидено да има безплатни за хората в рискови групи. Тази програма е планирана и всяка една година тя се увеличава. Миналата година бяха 120 000 бройки, които по желание всеки, който беше в рисковата група, over 65, пожела и се направих. Тази година го увеличихме на 180 000 по програмата. Това е приоритет на самия лекар. Той си познава много добре състоянието на пациентите, знае кой е високо рисков, приоритизира си кои трябва да бъдат защитени и го предлага на тях. Ако те желаят, да. През изминалото денонощие са установени още 587 души с коронавирус в страната при направени 4320 PCR теста. Това означава, че 13,5% от изследваните са дали положителни проби. В болници у нас са настанени 1221 пациенти. 23 души с коронавирус са починали в България през изминалото денонощие, показва данните на единния информационен портал. Общият брой на жертвите на щама от началото на пандемията надхвърля 900. Чехия налага строги мерки, за да овладее разпространението на COVID-19. От утре всички училища минават на дистанционно обучение. За сега детските градини остават отворени, затварят всички ресторанти и барове. Забранява се събирането на повече от 6 души. Мярката е в сила до 1 ноември. Страната върна извънредното положение на 5 октомври. Тогава затвориха театрите, кината, спортните и фитнес залите. През последните дни обаче беше регистриран рязък скок на смъртните случаи, както и на новозаразените. По-малко от 2 седмици след като се разболя от COVID-19, Доналд Тръмп се завърна в предизборната кампания с митинг във Флорида. Лекарят на американския президент потвърди, че е дал отрицателен тест. «Чувствам се толкова силен», каза Тръмп на привържениците си. Той отново призова за отваряне на училищата и за нормализиране на живота. Повечето симпатизанти не носеха маски. Митингът е първата от 6-те предизборни прояви на американския президент, планирани за тази седмица. Прочутият архитектурен комплекс Мачу Пикчу беше отворен за един единствен турист. Японецът чакал 7 месеца, за да посети цитаделата на инките. Той е пристигнал в страната през март. Пандемията обаче затворила Мачу Пикчу и японецът останал блокиран в близкото градче. След специална молба до министъра на културата на Перу, мечтата на Джесе Такаяме се сбъдна и той разгледа руините. У нас обилни валежи и опасен вятър днес. Повече за времето ще разберете след малко в прогнозата с Владимир Ковачев. Новините в развитие следете на сайта на БНТ, както и в мобилното ни приложение. Споделяме важното и в страницата на Посвета и у нас във Фейсбук. От екипа ни спокойни, приятен ден!